Срещата бе организирана от Община Димитровград и Национален алианс за социална отговорност. Поводът бе настъпилите промени в правилника за прилагане на Закона за социално подпомагане, приети с постановление на Министерски съвет от 2 ноември 2017 и влизащи в сила от 1 януари. Чест е за нас, че този форум, това мероприятие се провежда тук. Да благодарим както на НАСО, така и на нашите общински експерти в областта на социалните дейности, на социалните услуги. Това, разбира се, е признание и към техния труд, към усилията, които полагат. Не случайно, така с чест, можем да се гордеем с това, което правим в общината, в областта на социалните дейности. От Агенцията за социално подпомагане съобщиха, че и през 2018 ще продължат да се финансират услугите в домашна среда за личен и социален асистент, както и за домашен помощник във всички общини. Плана за деинституционализация на възрастните хора е готов. До няколко дни ще бъде изготвена и картата на социалните услуги, които предстои да бъдат закрити, и съответно социалните услуги, които ще бъдат разкрити. На срещата присъстваха доставчици на социални услуги от 13 общини, в това число Хасково и Димитровград.